е като ясно небе, а това синьо е като реката в нощта. Бялото е като белите вълци, дето идат горе по реката от планината. Спират се пред селото, ама ги е страх да влязат навътре, че в къщите огън гори. Като казах огън, това ми заприлича на загаснала жрава, ама такава, дето помни с нощните приказки. Ако вземем тия конци и изплетем една шарена черга, какво ли ще стане? Ще завием земята на топло и тя земята цяла нощ ще сънува шарени сънища. Че тя земята не спи, земята мисли, каква да я подхване. Ей, така, ред жълто, ред червено, ред вода. Шарен е светът, че събирам конци за шарена черга. Шарена черга за шарени спомени. Шарени спомени като шарени сънища. Калинке маленьке, покажи ни на къде е пътя. Калинке маленьке, покажи ни на къде е пътя. Литна! Я виж ти, Калинка, нищо и никаква твар, а хвърчи. Как може една най-проста баболечка да хвърчи, а човекът да не може да хвърчи? Толкова погледнеш и човекът се опитоми и забравя да хвърчи. Знаете ли какво казва Даскал Киро? Какво? Даскал Киро казва, че ние всички сме били хвърковати. После маймуни сме били, риби и влечугове. После не знам какви. Та до тук сме докарали. Ни риба, ни влечугове, ни хвърковачи. Мигър човек да седеше като суха шъмка върху земята и отдет се появи вятър, с него да тръгне да хвърчи. Дори толкова малко на покрива да подхвъркнеш, пак няма да е лошо. Ами ако са луди ветровете и те емнат по Балканите, кой знае на къде ще се отвеят? На едната ти страна шапка, на другата шушоните, а на третата сам тебе. Хора, чудя ви се, човек да повиси малко в небето, няма да е никак лошо, ама после пак да падне на земята. Как не? Ами ако е някой тих вечерен вятър, да подхвъркнеш малко с него, няма да е никак лошо. Не е лошо човек да похвърчи, ама да подхвъркне малко и после пак да тръгне на земята. Разбирате ли? На високо ли си, всеки ще те забележи. Ниско ли си, никой не те забелязва. Ако живееш незабележим, още по-незабележим си ставаш. Хора, разбирате ли? Мисля си, ако човек не полети, не може той да види нищо. Да беше и Бог нас направил хвърковати, като птиците. Човек само на сън може да стане хвърковат. Брате, вижте там горе! Къде? Там горе! Какво? Не виждаш ли хвърчило? Колко е голямо да се чуеш? Как такова голямо нещо може да хвърчи? Ами ако падне, а какво ли идва при нас? Не е трудно тук така, изглежда, че идва за нещо специално. Ами ако падне? Ама не падне. Виж се, върта се! Изглежда, че от сребърна куприна. Купринено е. Хора, при него май въжетата са от куприна. С такова хвърчило. Може да слуши за целия Балкан и пак ще артиса. Както сега никой не го забелязал, а ние първи го забравяме. Хора, братя, ако ние, както сме тук, да вземем да измислим едно летящо устройство и да полетим ние, високо в небето. Като хвърчило? Изгуби се. Ответе. Го там от наше село. А вие знаете ли наше село? Как да не го знаете? Наше село, цел свет го знае.
черната река, в каменната скала, а там горе е манастирът. По-горе е, за да е по-близо до Бог, че Бог вижда всичко. И добро, и лошо. Гледната поляна, а долу е реката, която поминува от тук. Все бърза. За къде бърза? Тя си знае. Там е воденицата, там мерим житото. А там доле е скътано в пазвите на планината, като на чорбаджи и капендара, това е наше село. Ама хубаво си е наше село! Както да гледаш, и отдалеч и отблизо. Вижте, там! Къде? Там! Не видите ли? Ли малките щурки? Ама пръснати, като овце на припек. А като влезеш вътре в наше село, погледнеш натам, погледнеш насам, погледнеш надоле. Софийско равно поле! Ама като погледнеш нагоре, все е Витоша. Ризата и червени цветя. Фендарите, слънчеви зайчета, като се усмихне небето и се покланя. Като я погледнеш, песен идва в сърцето. И косите като есенно слънце. Ама хубаво си е наше село! И да помните, от Витоша по-високо нема, от Искъро по-дивоко нема. Епа не е така, пълнака. Писано е, че самият цар Иван Александър през 1345 година идва тук. Самият той на Средецката крепост и като видял смелостта на нейните защитници, сляза от коня и казал: драги левове, лев, нали знаете, лъв, но тогава се казва драги левци. И оттам станал драгалевци. Добре, има и документ, това Даскала го казва. На търго е, братя, без наука няма сполука. И наука, без строгост не се постига. Забравихте ли? Какво? Даскала казва. Какво? Да си носиме табличките. С какво ще ги пълним? Как с какво? Разум. Къде? Как къде? В училището. Учение трябва! Учение! Сляпа да пари не се печеля. Само сляп не се живее. Нас не го знаете. Без наука няма сполука. Вижте! Хвърчило! Къде? Там, хвърчи! Издига се, лети също като отвързан. Хора, да вземем да измислим едно летящо устройство, да вземем и ние да полетим. Дали някой ще ни забележи? Все едно дали някой ще ни забележи или няма да ни забележи. Ако никой не ни види, тогава защо да летим? За да полетим в небето. Важното е, че за пръв път в живота си ще полетим нависоко. Умерено изглежда света от високо. Шарене. Като какво? Като шарена черга. Какво? Шарена черга, като шарени спомени. Вижте, хвърчилото казна. Това е нашето училище! Българска народност! Първо българско училище! Внимавайте вие, читатели и слушатели, род е български. Вие, които обичате своя род и своето българско отечество. Вие, които желаете да разберете и знаете известно със своя български род. Вие, които имате очи и уши, слушайте с умовете си и отворете сърцата си. Лето Господне 1831. Точно преди 185 години в Драгалевци се отворило първото българско училище, без знанието на турската власт. То е било сред Мегдана в една малка кръчма със славен покрив, която била притежание на манастира. Първият учител в това училище бил Драгалевче Димитър Станков Аджиин, познат като дядо Мите. Вторият учител 1856 бил Младен Велчев, ученик на Игнатия Рилски.
Към 1870 година малкото Драгалевско училище се преместило в манастирската воденица. След освобождението Боня Стоев направи отдавна една малка сграда за училище. Пръв учител стана поп Гълъб. Така е било до 1912 година. По време на Балканската война занятията спират. В началото на 30-те години на 20 век жителите на Драгалевци започват голяма за времето си училищна сграда. За успеха допринася училищното настоятелство с председател Никола Кръстев Креков. Сред имената на учителите, които са директори през тези години са Боянка Киркова, Марин Савов, Тина Василева и Грозданка Асенова. Родолюбивите драгалевчани с гордо посвещат своето училище цар Иван Александър. Драгалевци и до днес помни учителите Васил Манолов, Мария Балканска, Цветана Папандова, Мария Белова и други. Годината е 1959. Всички ученици и учители, цялата общественост приемат новото име на училището – Васил Левски. Поколения деца са научили своите първи уроци тук, пред ясните очи на апостола. Ако печеля, печели цял народ. Ако загубя, губя само мене си. Такова е било времето, такъв е бил ентусиазмът. Такава е била любовта към училището. Преписвайте тази история и платете. Нека ви я препишат, които умеят да пишат и пазете я да не изчезне. Амин!
Наше село Драгалевци идвала юнакът Левски и със селските пастири разговарял, щом ги види. Той ги учил да се борят, как султана да се борят. Та под Витоша красива да сме по-щастливи. Левски имаше разсреден, очи сиви, почти сини, коса руса, лице изпито от непрестаната мисъл и бдение, но което се оживяваше от една постоянна и естествена веселост. Роден в Карлово, лето 1837, в семейството на Иван Кунчев Иванов от попския род Кунчеви и на Гина Василева Караиванова от рода на Караиван Тинков. Васил Левски, известен още с имената си, дякона, апостола, се счита за идеолог и организатор на българската национална революция. Странно, той, който проповядваше опасната мисъл за свобода, за смърт, който се излагаше всеки ден пред опасности, имаше весел нрав. Но когато беше потребно, ставаше друг. Ясността му изчезваше от лицето. Погледът му добиваше сериозно изражение. Гласът му беше глас, който заповядва. Чисто народният българин, който е разбрал и вижда мъките и неволите на милият ни народ, който е усетил горещите сълзи на нашите майки, за него няма страх. Инако това, той не е българин, не е християнин, не е човек. Отдето помина, а той мирна всякъде, постави нови надежди и разбудни жажди. Словото му будеше человеците, защото проповядваше една длъжност, а не едно учение. Той, Васил Левски, най-великият българин,